PvP България епизод 3. И днес ще направя на томбола. Ето ги айтемите. Айтемите са Full Enchant, Full Set, Full Меч и Full Look. Сега, нека започнем. Значи първото правило е да се абонирате. За мене. Второто е да лайкнете клипа. Трето е да напишете записи ника в сървъра ви. И четвърто е да ми добавите в Skype Husky долу на дребен. И да, ето ги правилата. Първото пак казвам да се абонирате, да лайкнете клипа, да напишете запис като коментар и ника в сървъра ви. И четвърто да ми добавите в Skype Husky долу на дребен. Ето и пак и темите. Full Enchant Set, Full Enchant Mage и Full Enchant Look. Друго няма какво да ви кажа. Освен, че може да спра да снимам PvP България, твърде много хакери има тук. И да, записвайте се. Ще изтегля томболата другата седмица, може би. Или като събера там към 100 съба. И да, хора, ето пак. Абонирате се, лайквайте клипа, коментирайте записника в сървъра ви, добавяйте ме Skype Husky долу на дребен. И да, ето сета. Телесън брейкинг и това бе всичко от нея, хора. Бай!